Макар че земеделския министър Кирил Вътев смята, че забраната за внос на украинско зърно трябва да остане, анализ на Министерския съвет показал друго. Забраната за внос ощетява бюджета на страната. И то сериозно. Аз приех аргументите на Министерски съвет от гледна точка на макроекономически показатели. Предприемаме следните мерки. Завишаваме контрола на абсолютно всички украински стоки и най-вече на зърнени култури, като стриктно ще се контролира наличието на радиоактивност и на тежки метали. В събота ще проведеме среща с зърнопроизводителите. Партиите от опозицията определиха решението на правителството за прекратяване на забраната за предателство към сектора. Щяло да има компенсации, не се прави така. Трябваше вече да се знае какви ще са конкретно компенсациите и мерките. След разговор с Асоциацията на хлебопроизводителите, те нито по време на забрана, нито по време на разрешен внос използват украинско зърно за производство на български хляб. При това дават аргумент. Не искаме да ползваме украинско зърно, защото ни е страх, че ще си замърсим производството. Това, че едно правителство се опитва да се скрие зад Народното събрание, означава само едно, че е некадърно. Според управляващите, прекратяването на забраната ще понижи инфлацията в държавата. Всички осъзнаваме, че когато сме част от един общ пазар, цената на този тип стоки, като зърното, се определя от този общ пазар, което означава, че частични забрани в някои от страните на този общ пазар дава възможност на разлика в цената само такава, каквато е разликата в транспортния разход. Българските зърнопроизводители заявиха, че ако бъде прието такова решение, правителството обрича сектора на фалит. Още вчера финансовия министър Асен Василев подчерта, че с прилагането на забраната служебния кабинет е ощетил хазната на държавата от приходи в размер на 146 милиона лева от невнесено ДДС. И въпреки обещанията за мащабни протести, парламентът одобри решението с 124 гласа за. За Евронюс България, Софи Цветкова. Представители на всички браншови организации от сектор земеделие от цялата страна се събраха днес в Арбанаси, за да обсъдят своите действия, след като парламента днес гласува да отпадне забраната за внос на земеделска продукция от Украина. След няколко часова среща те излязоха с решение за безсрочни, ефективни, стачни действия. Искане едно. Продължаване на забраната за внос на пшеница, царевица, слънчоглед и рапица от Украина и въвеждане на забрана за внос на нерафинирано олио, сухо мляко, пресни и замразени плодове и зеленчуци, месо и месни продукти, живи животни, мед и пчелни продукти от Украина. Ситуацията, както в другите сектори, така и при нас е на фалит. Ситуацията, която нашето правителство създаде, прекрачи всякакви граници. Фермерите заявиха, че искат да предпазят българското земеделие и родно производство от унищожение, а потребителите да консумират безопасни храни. Малинопроизводители като земеделски стопанства и фирми има 1050 човек, но съвокупно ние имаме 25 000 декара площи. За обслужването на един декар площи са необходими 4 човека. Протестите ще се включат и търговци на земеделска техника и препарати, и селскостопански работници и техните семейства. Фермерите заявиха още, че диалогът им с управляващите е прекъснат и че 63 милиона лева компенсации заради вноса на украинска продукция няма да променят тяхното решение. Въпросът дали България ще изпрати ракетни установки в подкрепа на Украина очаквано предизвика разнопосочни реакции в Народното събрание. А най-търсеният отговор бе каква точно техника ще предоставим на Киев. При всички положения България няма излишни ПВО комплекси, но трябва да изчакаме експерти от Министерството на отбраната да кажат дали има такива, които са, например, дефектни ракети или нещо подобно, което може да бъде предоставено. Но как точно дефектни ракети ще помогнат на Украина не стана ясно. Но депутатите от управляващото мнозинство отказаха да дадат повече детайли. Нека сега тези информация да зададат Министерството на отбраната. Но обещаха, че каквато и техника да изпратим, това няма да навреди на националната сигурност и бойните способности на българската армия. Така че не бива да се подава от това да е излишна пропаганда, която се опитва да твърди, че нещо се случва на България, което е извън интересите, които и ние имаме като страна в целия този процес. Опозицията обаче беше убедена в друго. Аз попитах министър Тагарев, вярна ли е информацията, че Министерството на отбраната има намерение да дари на Украина
нашите зенитно-ракетни комплекси S-300. Отговор ще бъде даден на засекретено заседание, което според мен в някаква степен предполага и отговор. Все пак да отстояваме на първо място българската позиция, без да правим резки движения и глупости. След като беше назначено лицето Тагарев за министър на отбраната, той в момента започва да назначава други свои колеги, украински държавни служители, какъвто е новоназначението от него само преди броени дни. Държавата ще сложи акцент и върху придобиването на нова бойна техника, която да служи като превенция за потенциални нови учения на Руската федерация в изключителната икономическа зона на България. Това, което ние трябва да направим, да бъдем достатъчно силни, да можем да защитим страната си. Това става с придобиване на ново въоръжение, което смятаме да бъде акцент от тук нататък. Например, това, което обяви премиера, че възнамеряваме да ускорим придобиването на брегови ракетни противокорабни комплекси. Времева рамка за това обаче все още няма. Директорът на столичната акушеро-гинекологична болница Шейново Румен Велев е отстранен от длъжност след гласуване на Общинския съвет. На негово място временно застава бившият здравен министър Таня Андреева. Тя ще заема поста в следващите 6 месеца до провеждането на конкурс за директор. Доктор Велев беше единственият, който се яви на конкурс за директор на лечебното заведение в края на юли. В началото на седмицата служителите в болницата излязоха на протест в негова защита. Въпреки това днес се стигна до отстраняване, което беше подкрепено от 35 общински съветници. А мотивите за прекратяване на правомощията му е случаят с разменените бебета и сигнали за нередности от пациенти. Няколко месеца след смъртта на 15-годишната Даная, здравните власти започват проверки за нарушения по време на лечението и в ИСУЛ, и в Пирогов, съобщи BTV. Агенция Медицински надзор и Пирогов ще проверяват дали е била оказана достатъчна помощ на момичето и дали е било възможно да бъде спасена. Момичето е страдало от рядко заболяване. След удар на главата е била прегледана в Пирогов, откъдето я изпратили вкъщи без констатация за наранявания. Няколко дни по-късно състоянието й се влошило и отново постъпила в спешната болница, където установили хематом. След публикация в социалните мрежи случаят достигна до тогавашния министър на здравеопазването Асен Меджидиев. След животоспасяваща операция Даная изпада в мозъчна смърт. По желание на родителите, органите й са дарени за трансплантации, а майката Ани Стоянова основава фундация, която се бори срещу пороците на детското здравеопазване и образование у нас. Петър Тодоров остава в ареста след решението на Софийския апелативен съд. Към настоящия момент са важими в сила нормите на процесуалния закон, именно член 15 и член 16, именно неговото право на защита и съответно презумпцията за невиновност. Още нещо обръщам внимание, към настоящия момент няма ясни точни категорични факти и обстоятелства, които да потвърдят пълен аспект оборването на посочената презумпция. Обвинението срещу Петър Тодоров е за причиняване на смърт при евентуална умисъл. Пътните нарушения са три. Превишаване на скоростта с почти 60 км над ограничението, шофиране с над 2 промила алкохол в кръвта и преминаване през пешеходната пътека без спазване на ограниченията. Смятам, че от тук нататък има органи, които трябва да се вгледат в случаите, но да се вгледат в дълбочина и да започнат да изработват един механизъм как това да спре. На абсолютно всички ни е ясно, че това няма да се случи за един ден, но ние искаме този процес да започне. По време на съдебното заседание за определяне на мярката на Тодоров, прокуратурата цитира свидетелски показания, от които става ясно, че мъжът не е спрял, а е дал газ, за да мине преди пешеходеца. Такива хора вече не би трябвало да има, не заради солените санкции, не за това, че ще им бъде отнета колата, а заради това, че те отнемат човешки животи. И никой не знае дали качвайки се ще може да спре. Тодоров повтори, че съжалява за случилото се. А на въпроса каква мярка очаква, отговори. Каквото реши съда. За Евронюс България, Саня Петкова. Памет на Филип, стотици хора излязоха на шествие по улиците на София под мотото «Пресичам правилно, не ме убивай». Негови съученици и близки запалиха свещи и поставиха цветя на пешеходната пътека, където съученикът им загуби живота си. Утре той щеше да е деветокласник. Беше един наистина от малкото качествени хора в това наше време.
беше човек с ценности, с принципи. Филип беше едно много възпитане, много добро момче. Мисля, неповторим като него, нямаше такъв. Аз съм сигурен, че ако сега беше тук, ще стане един от най-успешните бизнесмени в България. Майки на деца, загубили живота си на път, и апелират за по-строги присъди за хора, които сядат зад волана пили. Имаме три деца на 14 години, които няма да влезат в класната стая. Имаме две деца, които трябваше да са 12-ти клас, те няма да имат абитуриентска вечер. За съжаление, техните убийци продължават да са на свобода и затова за нас е много емоционален. Хора са причастни с трагедията, коленичиха и запазиха минута мълчание. За Евронюс България, Юлиан Стоянов. Седмица след бедствието по Южното Черноморие, страната ни все още не е поискала помощ от Европа. В специално интервю за Евронюс България, еврокомисарят по екологията посочи, че страната ни разполага с 3 месеца да задейства механизма за гражданска защита. По този начин България може да получи средства за възстановяване на щетите. Надявам се България да задейства механизма и да може поне частично да компенсираме нанесените щети. Ако прочетете точките, които механизмът може да покрие, ще видите, че те са изключително много. Можем да помогнем с разходите за възстановяване на щетите, с реконструирането на инфраструктура. Разбрах, че няколко моста са повредени и така нататък. Разбира се, да се вземе подобно решение ще отнеме време. Освен това, то трябва да бъде одобрено от Европейския парламент и съвет. Но веднъж, щом двете институции дадат зелена светлина, Европейската комисия много бързо ще определи вноската, която трябва да се изплати на страната членка. България ще трябва първо да кандидатства за задействане на механизма. После другите двама съзаконодатели трябва да одобрят. Случи ли се това, комисията със сигурност ще се активизира възможно най-бързо, тъй като разбираме добре, че въпросът е от спешен порядък. Откакто международната организирана престъпност придоби глобален характер, тя все повече се слива със световната политика и икономика. Така пред международните организации и правоприлагащите органи се появяват нови предизвикателства. Това коментира в интервю за Евронюс генералният секретар на Интерпол Юрген Сток. Работата на Интерпол е такава, че въпреки политическите обстоятелства и трудната ситуация, в която се намираме, ние опитваме да улесним поне минимално или ако е възможно на най-добро ниво международното полицейско сътрудничество. Ако става дума за политически конфликт, разбира се, трябва да избегнем всяка злоупотреба с нашите инструменти за политически цели. И ние се отнасяме много сериозно към този ангажимент. Това от една страна. От друга, все пак продължаваме да държим каналите за международно полицейско сътрудничество отворени, тъй като престъпниците се възползват от всякакъв вид криза, в която се намираме. Конкретно относно конфликта Русия-Украина сме много загрижени за оръжията, които се доставят, както и за тези, които могат да се окажат на други места по света. Видяхме как това се случва на Балканите. Има и други примери. Видяхме още, че престъпниците се възползват от отчаяните жертви на този конфликт, които опитват да напуснат страната, търсейки подслон за жени и деца.